опустели плажове, празни ресторанти и хотели. Такава е картината на остров Бали този декември. Обикновено по това време има най-много туристи, но тази година туристическата индустрия сериозно пострада заради изригванията на вулкана Агунг. Близо 14 000 китайски туристи са напуснали острова с чартърни полети между 29 ноември и 3 декември. В допълнение, много туристически полети от Китай към Бали бяха отменени. Декември е пиков за туризма на острова. Той привлича много китайски и западни туристи. Прогнозите за този сезон са били островът да бъде посетен от 1 милион и 200 000 китайци, но твърде вероятно е броят им да бъде значително по-малък. Преди изригването на Агунг, над 100 000 души бяха евакуирани. Над 10 000 от тях бяха туристите. Множество от тях, включително и десетки българи, бяха блокирани на летището, тъй като полетите от и до острова няколко дни бяха забранени заради бълващия пепел вулкан.